Здравейте, скъпи приятели! Включвам се с една тема за позитивните утвърждения. Как позитивните утвърждения ни помагат в живота? По какъв начин позитивните утвърждения ни влияят в нашия живот? Независимо какви утвърждения имаме, какви вярвания имаме в нашия живот, дали са позитивни, дали са негативни вярванията ни за живота, по този начин ние създаваме нашата реалност, създаваме сами нашия живот с вярванията, които имаме за живота, които сме получили от нашето детство и те са останали като наши вярвания. Всичко това влияе и оказва влияние на нашия живот. Оказва влияние какъв живот живеем сега. Ако, примерно, вярваме, че парите се печелят трудно, парите ще идват при нас наистина трудно. Затова е важно да си създаваме позитивни утвърждения, които да ни помагат на нас и да привличаме повече изобилие в живота си и да живеем по начин, по който ние искаме, по начина, по който на нас ни харесва и да започнем да творим собственият си живот. Всичко, което имаме в живота си, сме го създали ние с нашите мисли, с нашите чувства и с нашите действия, разбира се. Това, в което вярваме ние, става истина. Независимо дали вярваме, че нещо е хубаво или че нещо е лошо, това нещо оказва влияние в нашия живот и то става истина. Дали имаме позитивни или негативни убеждения за живота, по този начин ние можем да променим своят живот с позитивните утвърждения и още така наречените афирмации, фрази позитивни, мантри, както искате, така си ги наречете, можем да повлияем на нашия живот. Утвържденията, това са такива кратки позитивни изречения, които са формулирани в сегашно време и колкото по-често си ги повтаряме в нашето ежедневие, те започват да влияят на подсъзнателно ниво, като самопрограмиране си правим и започваме да вярваме в тези твърдения. Много е важно, когато си създавате такива позитивни утвърждения, да не съдържат изреченията частицата не. Защото по този начин тази частица не няма как да ви привлече повече блага във вашия живот. Например, правилно формулирана е афирмацията «Аз съм здрава и пълна с енергия». Не е правилно да казвате, примерно, аз искам да съм здрава, защото по този начин Вселената ще ви отговори, ами продължавайте да искате още от това. Скъпи приятели, може да ми поставите едно сърчице, ако темата ви е интересна, ако ви харесва. Темата за позитивните утвърждения, може да споделите лайфа и да достигне до повече хора, за да може повече хора да започнат сами да творят собственият си живот и да заживеят живота на своите мечти. Заповядайте в маратона ми, новия маратон, който стартира сега от 10 декември. Създай мечтаната реалност, бъдни мечтите си с лекота. Там ще научите как да преминете от позицията, от състоянието на жертва в състоянието на творец, в ролята на творец на живота си. Ще пишем мечти, ще творим вашата реалност, така че ако все още не сте се включили, заповядайте в този маратон. Той ще бъде уникален, така че ви очаквам. Също така ще си говорим и за позитивните афирмации, за позитивните утвърждения, защото те влияят много силно на нашия живот. С помощта на тези афирмации
Ние въздействаме на нашето подсъзнание и колкото повече си ги повтаряме, колкото по-често ги повтаряме в нашето ежедневие, ние започваме да вярваме в тях и по този начин ние творим нашия живот, творим нашата действителност. Но тези позитивни утвърждения е най-добре да си ги създадем ние самите. Като за начало може да започнете с готови от интернет. Аз лично в книгата ми, книга за вълшебен живот, съм ви дала примерни мантри, които да използвате, с които да започнете в самото начало, за да ви бъде по-лесно в различните сфери от вашия живот. Примерно, за личностно израстване съм ви дала: аз съм уверена в себе си, изпълнена с хармония, спокойствие и щастие. За любов: аз обичам и съм обичана. Щастлива съм в любовта. И има още доста положителни утвърждения, които да си четете всеки ден в всички сфери от вашия живот. Примерно: аз съм здрава, изпълнена съм с енергия, вселената е изобилна и пълна с ресурси, парите идват при мен често и лесно, и аз съм обичана, аз съм успешна, аз съм красива, аз съм уверена. Важно е на вас да ви резонират тези позитивни утвърждения, да ги чувствате отвътре, че са ваши, и наистина да повярвате. Вярвайте, че всичко се случва по най-добрия за вас начин. Всеки ден, във всяко едно отношение, положението става все по-добро и по-добро. Самите позитивни утвърждения как ни помагат? По какъв начин тези позитивни утвърждения ни помагат? Когато започнете да си ги повтаряте тези позитивни фрази, те започват да влияят на вашето подсъзнание и ви помагат да постигнете това, което желаете, да постигнете вашите мечти и цели. Утвържденията, те са средство за самомотивация, вдъхновение и самопрограмиране. Те ви настройват наистина на една позитивна вълна и ви помагат да видите желаното бъдеще, да можете да си представите, да го почувствате това желано бъдеще. Когато изричате тези позитивни фрази, важно е да ги да почувствате това, което казвате. Важно е да си ги създадете сами, защото в интернет може да намерите много готови убеждения, но най-добре е да бъдат ваши, ваши лични, според вашите цели, според вашите мечти. Всеки ден си записвайте едно позитивно утвърждение, което да бъде свързано с вашата цел, за да може наистина да ви вдъхновява, когато го прочетете. Така че утвържденията, които вие лично сте си създали с вашите думи, с вашите емоции, те наистина ще бъдат по-ефективни. Утвържденията, това са вашите цели, само че ги формулирате в сегашно време, да ви звучат на вас добре, да бъдат кратки и да са ясно формулирани, за да може да започнете да сбъдвате мечтите си в абсолютно всички сфери на вашия живот. Така че запишете във всяка една сфера от колелото на живота. Може да изгледате лайфа ми Колелото на живота или видео едно от Маратона за вълшебен живот. Там обяснявам за колелото на живота, за всички сфери от нашия живот. Направете си го това колело и за всяка една сфера си напишете позитивно утвърждение. Така че заповядайте в маратона ми Създай мечтаната реалност, за да може да започнем да сбъдваме вашите мечти за всяка една област от вашия живот,
в която искате да създадете нещо ново, да получите нещо ново, да направите промяна във вашия живот. И още сега започнете да си пишете цели и утвърждения, запишете ги в сегашно време, да не съдържат частиците не, без, и е важно да добавите емоции, така че на вас да ви звучат добре, да ви мотивират и да продължавате да се движите в правилната посока. В книгата ми, книга за вълшебен живот, ви давам една практика. Всеки ден да си записвате във вашия дневник за вълшебен живот поне едно утвърждение, то да бъде свързано с вашата цел, върху която работите в момента. И всяка сутрин и всяка вечер да си четете това позитивно утвърждение, да го почувствате емоционално, да го усетите, да го визуализирате. Всеки ден си го визуализирайте, за да може по този начин да усилите ефекта. Предварително си записвате поне едно утвърждение за всяка една област от вашия живот и всяка седмица или всеки ден може да си го сменяте и си записвате различно позитивно утвърждение в дневника. Но важно е това позитивно утвърждение, като си го запишете примерно утре, да продължите няколко дни, може и 21 дни, може и 30 дни, може и една седмица да бъде само то в една сфера и след това да редувате. Тоест, примерно, вашите сфери, върху които искате да работите, са 6 или 8, т.е. редувате ги тези 6 или 8 утвърждения. Хубаво е да не прекалявате, да не пишете по 30-50 утвърждения, защото мозъка ви ще се обърка. Така че пишете по-малко утвърждения. Когато започнете да работите с една сфера, работете само върху нея в продължение на няколко дни и след това преминете към следващата. Но много е важно това позитивно утвърждение да си го запишете, всеки ден да си го записвате, да си го кажете на ум или на глас и да си го визуализирате, да го почувствате. Примерно, ако вашата цел е да имате повече пари, може да си запишете: аз съм богат и парите идват при мен често и лесно. Или слава Богу, аз съм богата и парите идват при мен често и лесно. Ако имате въпроси, може да ми пишете. Очаквам ви в маратона Създай мечтаната реалност, бъдни мечтите си с лекота. Благодаря на всички, които закупиха книга за вълшебен живот, който желая да се здобие с тази вълшебна книга или пък да направите подарък, коледен подарък на хората, които обичате. Пишете ми книга и ще ви изпратя книгата. Вълшебна вечер от мен. С вас беше Дими от Академия Красив и щастлив живот.